Давай да. Този празничен ден нашите молитви към Всеподателя Бога са с вас и с цялото ваше богодарувано паство и с църквата в Република Македония. Да благоволи Господ в най-близко време да бъдем в желаното от всички нас единство и благодатно евхаристийно общение. По молитвите на светите всехвални 15 тевериополски свещеномъченици, Бог да дарува на вас и богохранимата Струмишка епархия своя вечен мир и неоскъдяваща благодатна помощ. Честит празник за много и благодатни години с братска в Христос обич Неофит, патриарх български. Амин.